Чувам се с голямо вълнение на сцената, защото всъщност аз искам да ви разкажа за нещо, което започва от проблем, но вече 9 години няколко човека, един сплотен екип, се опитваме да решаваме тези проблеми. А, не, включих това. Извинявайте. Да повторя ли всичко или е чудо? Окей, благодаря ви. Става реч за едно училище, което се намира в село Русалия, създадено през 2014 година. И това училище е под заглавие Училище по изкуство и занаяти за социално слаби деца. Това, как стигнахме до решението да създадем такова училище, е много дълго и ще изгубя много време да разкажа, но идеята да се създадем такова нещо и вече 9 години да го работим, дойде от няколко проекта, които ние като театър направихме в домовете за деца, лишени от родителски грижи, които съществуваха преди години. Всички знаем за тях. За съжаление, проблема, че толкова много деца днес са отпаднали от образователната система. Едни казват 20 хиляди, други казват 40 хиляди, трети казват 120 хиляди. Цифрите са различни и не винаги достоверни, но важното, че наистина цифрата е огромна. Огромна. И така се случи, защото затворихме тези домове, в които имаше огромно количество деца, без държавата ни и семействата, откъдето тези деца бяха взети, за да бъдат настанени в институции, бяха готови да си ги вземат обратно. Всъщност всички тези деца, излизайки от институцията, се върнаха в семейства, общности, които не бяха изобщо готови да се грижат за тези деца. И стана страшно, според мен. Това ви го казвам след 9 години, ходене на терен, среща с много деца и избор на деца за нашето училище. Училището, фокуса на нашето училище е насочено към... той е тръгнал. Добре. Е насочено към деца напълно изолирани. Някакси с клеймото на обреченост са тези деца. Те идват от най-бедните слоеве на обществото и ние се опитваме да променим съдбата им. Така звучи почти като приказка, но реално след 9 години мога да ви кажа, че може да се случи. 14 година, когато отворихме училището с цялата лудост, която имахме, не можехме да повярваме и не знаехме какво ще се случи. Но сега мога да ви кажа, че сме ни горди българи, които сме сигурни, че създаваме добри хора, умни хора, хора със самочувствие, съзнания и хора, които ще останат в тази държава, за да има бъдеще. И това е много важно. Много е важно, че съм тук, защото е хубаво колкото се може повече хора да разбират за това училище. То наистина е много различно от всички други училища. И когато през 2014 ние успяхме да спечелим проект към датската фондация Велукс и благодарение на която ние всъщност стартирахме този проект, те направиха проверка в цяла Европа, има ли такива училища, колко са и къде са. И се оказа, че няма. И това беше от една страна много страшно за нас, защото ние няма откъде да се учим. Ние не знаем кой учебник да отворим, за да разберем как да го правим. Но стъпка по стъпка се понаучихме. Сега първите деца, които влязоха при нас през 2014 година, вече са гимназисти. Стратегията на нашето училище беше да започнем от предучилищна група и да завършим с 12-ти клас. Защото от опис знаехме, че е нужно време, за да може тези деца, които идват с огромни дефицити от семействата и от общността си,
да се преодолее тези семейства и след това да се надгради над тях, за да може наистина в края на своето образование, получили това образование със сигурност, което е едно от големите плюсове на нашето училище, да излязат със самочувствие и да тръгнат смело в живота. За съжаление, по финансови причини, все още не сме изградили гимназия. Имаме училище до 7 клас и нашите деца трябва след 7 клас да отиват в други гимназии. Това се случва, само тук искам да вметна, че училището ни е абсолютно безплатно и ние се издържаме единствено от дарения и спонсорства. Как се случва това, не ме питайте. Трудно ще ви го обясня, но се случва. Децата ни, които напуснаха училището, излязоха в гимназии, са деца, които всеки петък, събота и неделя се връщат при нас, като в семейство. Ние продължаваме да финансираме тези деца, техните пътувания, техните образователни нужди, техните пансиони, т.е. те са част от нашето голямо семейство, извинете, което създадохме през 2014 година. Най-важното е, че когато тези деца дойдат при нас, са едни оплашени малки зайчета, не знаеки какво да правят, голяма част от тях не знаеки, че съществуват цветове, голяма част от тях не знаеки, че има различни плодове на тая земя, голяма част от тях много трудно говорейки. Ако тръгна да ви разказвам за всяко едно дете, ще бъде трудно, тъжно и плачещо положение. Но след една година при нас тези деца изведнъж почват да греят. Колко съм щастлива, че тук има бебе и че мога да говоря за децата пред това бебе. Нямате представа. Тези деца наистина разцъфват и ние след толкова години с сигурност и с вяра може да кажем, че наистина променяме съдби. За съжаление, това е един много труден и дълъг път. И все още получаваме почти никаква подкрепа. Тоест не получаваме подкрепа от никъде. Ако не бяха приятелите и нашето сутрешно ставане, пускане на компютъра и молби към дещо намерим фирми, нямаше да сме оцелели до сега. Имали сме тежки моменти, но до сега сме оцелявали. Когато някой ме запита как се финансирате, на мен ми е трудно да отговоря. Но факт, че успяваме. Ще дам два случая, които показват важността на това, на мисията, която имаме и на каузата, която сме подели. До момента са напуснали 5 деца нашето училище в тези 9 години. Имахме едно дете, Иветка. Тя дойде при нас, беше 2 години. Дойде от семейство, което няма баща, майката сама я гледа. Майката реши да си я вземе. Вече 4 години Ивета не е в нито едно училище. Проверили сме всички училища и не знаем какво се случва с нея. Но не е само Ивета, това е случай от нашето училище. Имахме 3 деца от Русе. Майката реши да си ги вземе, защото има още 16, за които те трябваше да се грижат. Най-голямото от тях, което беше 6-ти клас, излизайки от нашето училище, роди след 9 месеца. Другото престана да ходи на училище, третото пък тръгна по съвсем лош път и остана на улицата. Тоест, огромна нужда има да се помогне на тези деца. Те са наистина много. Това не са деца само от малцинствени групи. Ние наистина мислихме, че в нашето училище ще има само деца от малцинствени групи. Не, в момента са 50% българчета, 50% малцинствени групи. Няма никаква разлика при нас между религия, етнос, всички се обичат, те са наистина като едно семейство, помагат си. В момента не използвам права и прочи, просто ви разказвам емоционално за една случка, която е много силно свързана с правата на децата по принцип. Какво ще да ви разкажа за училището?
Едно от най-хубавите неща всъщност е, че те не губят връзка с семействата и общността си. Ние, бидейки училище, а не социален дом, както може човек да си помисли, имайки предвид таргет групата, ние подписваме договор с родителите и обикновено в договор задължително изискваме те да останат поне до 7 клас, за да можем да сме сигурни, че максимално от енергията, от знанията, от уменията, които имаме, сме вложили в тях. За съжаление, някои родители решават да ги вземат по-рано, което е много голяма грешка според нас, но ние не можем да застанем срещу това. Във времето сме се опитвали да се обърнем към държавата за подкрепа. Защото по закон ние се водим частно училище, което предполага, че държавата не работи за нас, не помага за нас. Нали, частните училища са едно, държавните, общинските са друго. Но ние сме частно училище, което не взима и една стотинка от семействата и от децата. Но това нещо казват, ами като сте си решили да си направите училище, си го гледайте това училище, нали? Но аз мисля, че това е проблем тези деца и хилядите други, които в момента са извън образователната система, на улицата са и наистина са обречени техния живот да бъде раждане и смърт и между тези две крайни точки да няма нищо. Тези деца са проблем на държавата ни и тя трябва да го осъзнае. Тук се говори, че политиката спекулира с някой от нещата, но за съжаление децата дори не се упоменават, когато има избори. Дори не се говори за тях. Тоест, те дори не се използват, което би могло да бъде някакъв принос и някой да чуе и да помогне. Хубаво е да се чува, първо защото търсим съмишленици и помощници, за да продължаваме да помагаме на деца. В момента, заедно с гимназистите ни, имаме 36 деца. 26 са в училището до 7 клас, гимназистите са отделно. Искам само да се похваля, че децата, както казах вече, това използваме изкуството като форма на терапия, като форма на образование. И искам да се похваля, че нашите деца, продължавайки образованието си в другите гимназии, успяха да стъпят на природните си дадености и таланти. Един вече учи актьорско майсторство, двама са художници, един е в училището, каменоделното училище в Кунино, да, което е прекрасно училище също, просто е уникално училище, но и то много страда, за да тръгне напред. Така че ние много се радваме и се гордеем с тези деца. Друго важно е да кажа, че както сме деца за много, училище за много бедни деца, ние всъщност си избираме децата. Защото не можем да поемем всички, които са бедни и имат нужда от помощ, но можем да помогнем на будните и даровити деца. А ако има възможност и ако хората припознаят това, което ние сме направили и видят резултатите, до които сме стигнали и решат да тръгнат по този път, би било фантастично, защото всъщност ние така градим бъдещето си. Предполагам, че говорейки, правите някаква връзка между картинките и мен. Много се радвам, че можем да ви покажем. А другото, за което се радвам и държа да обявя пред вас, че един екип от млади кинодици създаде филм за нашето училище, който гледахме съвсем наскоро в така почти незавършен вариант, но са направили уникален филм. И може би това ще е един много добър начин да можем да презентираме нашата работа и тя да стигне наистина до колкото се може повече хора. Това, което правим, е важно, смислено
не само за съдбите на тези деца, но и за бъдещето на държавата ни. И ние се гордеем с това и ще продължим докато можем. Благодаря ви.